Добър вечер на всички, как сме? Сега пускам екрана, 2-3 минутки да се съберат малко повече хора и почваме. Така, добър вечер отново на всички ново дошли. Тая сесия, този път не е какво да правим, нали, като рекап, тази седмица сме имали сигнали, ще направим бърз обзор на пазара, доколкото е възможно, разбира се. Първо да почнем, разбира се, с нашия приятел, биткоин. Опа. Така, сега виждаме тук
един от анализите ни предната сесия. Принцип те бяха, т.е. два варианта бяха. Първият беше ето тук, да проверим този range low. Пробихме го както видихме. Т.е. плана ни беше консолидация, съответно да се продължи движението надолу. Това, що не се получи, защото ето това движение тук не беше създадено естествено, не беше създадено благодарение на DeepSeek, релиснаха го. Съответно, след като го релиснаха и нали, това движение беше базирано на чисто на емоция, беше нали, нормално, съвсем нормално беше да се върнем. Тук имахме нали, ретест на нашата зона от Range High. Дехме отблъсна се и сега в момента се продължава движението надолу. Като в момента какво лично очаквам от BTC, както ви бях написал в крипто сигнал, нали, очаквам биткоин, момент, очаквам ето тук, т.е. не очаквам, просто това не е зоната, ето тази зона тук. Се маркирал като зона за лонг, където съответно нали, да отваряме лонг позиции, дали ще стигнем там, нали, няма как да знам, просто го очакваме. В момента стават супер много манипулации, утре е понеделник, на 7 февруари имаме NFP, нещата могат нали, доста да се сложат. И за биткоин, какво друго му кажем, само да погледнем, нали, за да видим нали, къде са ликвидации, защото не съм ги гледал по принцип. Ликвидация да гледам от CoinAng и от SpreadFighter. Ще ви покажа двата сайта. Аз мисля, че SpreadFighter не съм я пращал тая. Този сайт съм го пращал. Малко ще го изпратя него, мога даже и да го покажем. Liquidation мапа, така пуснахме го. Както знаете, още от първия лайв бе обяснил, че ето тия тук по-жълтите и по-оранжевите, това са ликвидации с по-висок ливеридж. Тия по-тъмният цвят са ликвидации с по-малък ливеридж, които принципно са толкова интересни към нали, за ликвидация, за ликвидиране. Виждам, че тук ги е поизчистило, въпреки че тук има още малко, може би ще ги обере, може и да се върне нагоре, няма как да знаем, днеска е неделя. Утре понеделник. Най-вероятно ще се случи някаква манипулация. Утре ще пусна някакъв апдейт в крипточата. Дали първи момент, който мога, който е възможен. Нека да пуснем и Order Book профила. Така, като гледам, тук няма нещо, нали, съответно, което да спре цената да вземе ликвидацията тук. Още първи лайв бях обяснил, че комбинираме тези два индикатора, защото когато примерно в Liquidation мапа не има нали, голяма ликвидация или просто някаква ликвидация както тук, и ако нали, спуснем Order Book профила и видим, че тук, точно преди тази ликвидация, ето тук, да кажем, има една голяма зелена черта. Нали? Това нещо, т.е. имаме голям ордер и този ордер съответно може да спре цената да се вземе тая ликвидация, затова го комбинираме. Примерно ето тук. Ако беше имало нали, подобни черти, както тук, това означава, нали, че има големи ордери и те биха спрели цената да се продължи да се обере тази ликвидност. Така, само дома. Това е за биткоин. Следващото, което мисля да видим, нали, Ethereum. Принцип, Ethereum си го имаме и за спот, както бях пратил списъка за спот. Ето това тук ни е датата на закупуване и цената. В момента сме на минус, което е съвсем нормално. Това тук ни е зоната от предния път за нали, отблъскване, но както виждаме, тя просто си е мината. Тук виждаме и VWAP, съпорта също не е издържал. То в момента какво бих очаквал? Тук Range High. Тук виждаме Range Low. Съответно аз тези две зони тук ще ги използвам. Първата зона за реакция очакваме ето тук. Напълно възможно, нали, аз ще пиша, ако ще влезна тук. Съответно деца може да сложим тук. За 100% нали, ще го мислим в движение. Много зависи нали, самата цена как ще реагира, какво ще направите тук. Може да сложим един VWAP, за да видим нали, пак
Да, виждаме, че и аз Vlab волен профайла. Виждаме, че тук също ни е Point of Interest. Така че ето тази зона тук, към този момент ще я наблюдавам за ключова зона за лонг позиции. Пак повтарям, нали, зависи как ще реагира цената, когато дойде тук. Ако вие първо, че реагира и има някаква консолидация, нали, пак много зависи как са и нещата и на 7 февруари, нали, какво ще се обяви. Аз ще пиша, нали, както казах, ако ще влизаме. Та, кое е следващото? XRP може да видим. Значи доста хора от тук и ви любима. Тук влождаме XRP. Тук лонгове бих очаквал ето тази зона тук. И съответно ето тази зона тук. Бих очаквал за лонгове, нали, но пак зависи цената как ще реагира от съответните зони. Си имам и тази зона примерно за шорт, въпреки че последната ни зона, която беше ето тук. Просто цената си я проби като нищо. Тъй, че зоната, нали, защото тук в XRP-то съм малко по-ги избягвам. Тъй, че към този момент наблюдаваме само единствено зони за лонг, първа зона, и това не е втората. Тук има доста голям волюм, сигурно ще има доста голям волюм. Ще видим как ще се развие цената и съответно ако ще вляза, ще пиша. Иска тия графики после мога да ги пратя в чата, за да си ги имаме, нали? Както един път ги бях пратил. Да, Solana също може да разгледаме. Ето тук не е точката, т.е. вода, което купихме, нали, което бях препоръчал, когато ви казах да се купувам. Все още сме на плюс. Соланата последните 2 седмици доста е лошо. И то е лошо, т.е. това движение се получи заради тръмкоина. Съответно това движение пак се получи. Нали, пак тръмкоина също има доста голямо голямо значение, нали, за това движение надолу. За Тръмп, момент само, нали, да довършим тук Соланата, ще разгледаме и тръпкоина. Случи се точно и както бих казал в един от лайфовете. Нека да видим и Соланата, нали, как се представя. За Соланата, зоните, които бих гледал за лонг са ето е тази зона, примерно. Но пак, нали, може да слезе и до тук, да се обере ликвидност и да продължи нагоре. Много зависи, нали, биткоин как ще се разви. За биткоин. Доминацията миналия път бяхме забравили да разгледаме. Доминацията в момента се пере яко нагоре, което не е много добре за алтовете, защото ако биткоин продължава да пада, няма да им е добре. Съответно, нали, ако направи някакъв пъмп, също пак няма да е добре, защото след импулсивни движения, нали, съответно пак ще върне и алтовете още повече ще го загазят, така, ако да се кажем. Не знам, не сещам нещо, ако има някакви въпроси. Биткоин, ако го разгледаме, биткоин, нека да го гледаме на малко по-голяма графика. Тук, между другото, се е направил доста добра двоен връх, според който, нали, чат пата трябва да отиде надолу, но аз не мисля, нали, много е възможно да тръгне надолу. Уолстрит имат голямо влияние върху пазара в момента, ако първо да кажем утре рано Събален, борда на финансова дирекция съберат и кажат дай да ми бе майката. Криптото, нали, много бързо ще приключи, но аз не мисля, че би могло да слезе до тук. Не, че не е възможно, но ако слезе до тук,
страха на хората ще стане доста голям. Съответно, ако в момента, нали, се въртим около 100 000, продължава да се въртим около 100 000, нали, да отиваме нагоре към 110-120, а в момента, нали, хората размишляват, нали, че биткоин може да стигне 200 000 и в момента, в който се случи едно такова движение на цената дропне, до ето тук, до към 70-65, нали, това ще стане малко по... Нали, тогава в един момент хората си казват, ами, какво става, нали, май не ходим до 200 000, а със сигурност, ако големите играчи, Wall Street, искат, нали, да закачат хората, за да могат те да се направят, да вземат пари от, от процента възвръщаемост заради ликвидността, която дават, сигурно това нещо няма да го искат. Съответно, в момента биха направили някоя по-малка корекция до към 92 000, както очакваме. После го пъмна до 120-130 000. Съответно, вече, нали, после могат да го есерат. Доста неща са възможно. На база цикличност, ако видим за последните 3-4 цикъла, ще видим, нали, как ще забележим, че на всеки 3 години биткоин расте нагоре и всяка четвърта година той пада, прави една корекция с 60-70% средно, нали? А в момента се намираме в третата година и би трябвало, нали, тази година да е последната, в която сме на специално, нали, биткоин да расте и от четвърта, нали, т.е. другата година да направи една корекция с 60-70%. От тук важното е, че на предните цикли сме нямали Wall Street, в момента го имаме, както казах, борда на директорите се събере и да каже, че трябва да се сгъва цирка и няма, нали, какво да направим. А, пък ако имате някакви инвестиции в ауткоини, хубаво, нали, да гледате и да следите мрежите в Twitter на съответните проекти, да видите родмапа им докъде е стигнали, някакви идеи какви имат. Въпреки че това, нали, пак не е някаква сигурност, защото е примерно Риф, от който ние имахме 100 пост, нали, ударен, имахме една позиция и ни го удари. Само да видя коя беше, мисля, че ето тук, да. Ето тук, само че обърна дневна графика. Ето е това движение тук, е този голям кендъл, се получи, защото беха направили колаборация, много голяма колаборация. И аз това го видях и преди сега да пиша, нали, да махаме ордера, и ордера не беше някъде и тук. И тия нива сега в момента не мога да се сети точно. И на другия ден, нали, след като направиха вече тая колаборация, вижте какво стана. Нали, и аз постоянно, нали, когато това се случи, позиция не удари 100%, нали, веднага удря код и веднага след това и някакви минути удря 100%. И аз проверявам, постоянно проверях мрежата на тази валута, някакви новини, няма нищо. Само стои новината, че ще направи някаква голяма колаборация, просто се го ръквал, нали? Просто, нали, трябва да си имате, нали, на едно на ум, че това е крипто, такива неща се случват. В момента пазара заради Тръмп е много волативен. Затова и аз не споделям толкова позиции. Пазара в момента все още ми е много съмнителен. Причам да изчака малко, да се успокоят нещата и тогава да продължим. Няма, нали, смисъл това да бързаме, да правим някакви глупости. Доста наши колеги, нали, тъй като аз също следя някои криптообщности, доста наши колеги просто криват в момента. Доминацията докъде може да стигне, ами много зависи биткоин докъде ще стигне. Както нашите партньори от Benchmark прогнозират, че биткоин евентуално би могъл тази година да стигне 200-250 хиляди, доминацията сигурно ще скочи доста. 70% може и да ги удари. Дали, дано да не ги удари, защото лошо. Когато следва една корекция да надолу вече, ще е доста лошо за аутовете, направо ще се на цирка. Та в тия, нали, по-тегавите времена, това, което т.е. това, което трябва да се прави, е просто да се използват някакъв вид автоматизирани теми за работа. Това е нещо, което, нали, в момента ние с един колега от тая група разработваме. Много скоро ще прикачваме и неща от тази система съответно, нали,
Какво ще направим сега в момента? Принцип, ето на тук пишем някаква валута. Към този случай биткоин и тук нали, имаме Position Manager. И тук на този менеджер не пише Entry, Take Profit, но Take Profit е Stop Loss, както в миналия лайв бях показал, за 6 месеца за 4 месеца имаме 60% профит върху самото портфолио. В момента ще направим така, че това нещо да сканира доста валути, 100-200 валути, за да има постоянен анализ за тях. Един път в единия, тъй като тези анализи се правят на всички тези индикатори, те са на база цикличност и тези индикатори, т.е. тези анализи ще се правят един път в деня за всичките валути, които сме избрали да се анализират. След като това се случи, правим един тест, нали, допълнителен как ще се представя. Съответно това нещо ще го вържем да праща сигнали в Telegram, а от Telegram ще ги препращаме директно към тук. Аз ще ви пиша. И ще ви държа в течение с развитието на този проект. Има ли шанс да няма от сезон? Ами, не мисля, но в момента е с тая война, нали, в Украина, не са най-този, въпреки че Тръмп, нали, призова Путин да се съберат, да направят мир, нали, там да се включи. Ако не се сключи и се случат някакви ракети и такова, нали, много лошо може да стане, нали, да, Господ. Но аз не мисля, че няма да има от сезон. Сигурно ще има, както ви казах, AI сектора, т.е. валути, които са свързани с AI сектора, но се бутат нагоре, те първо ще се бутат на горе и това, че е балон, го доказа ситуацията с DeepSeek, която се случи, която се получи на този дъмп, когато го пуснаха, това, нали, сигнализира, че цялата тая индустрия е един балон. И нали, не всичките, голяма част от моето портфолио, което съм изподелил, е изцяло базирано на коини, които са свързани с AI. Имам и други коини, други проекти, съответно, на които също има правен плюс. И така, към този момент чакаме нещата да се случат. В крипточата бях го изпратил това портфолио, нали, къде ще се инвестира и колко процента. В съответната валута. Значи 10% биткоин, 10% Ethereum, 15% Link. А не, че се обърка. Вместо биткоин и Ethereum, то е 10% Ethereum, 10% Link и 15% Solana. И всичко друго е в коини с AI, има и други коини, пак мога да го изпратя, няма никакъв проблем. Като цяло това мисля да е за тази сесия. Ако някой има някакви въпроси, винаги може да ми пише налично или в чата да пита. Няма абсолютно никакъв проблем. Добре, ще го изпратя. Сега да не забравя, пак ще го изпратя в чата. Лека вечер на всички.